Островът можеш да го видиш? Че е зумирам? Да, го гля. Сега ще се търкаме до там? Какво търка няма? Така бе, сокайчи няма. Кой пръстигне, няма да трябва да спие с змиите вечер. Какви змии? Само ще ядевме сега. Чекай малко да отморим. Ще се плашиш? От сега се плашам. Не пай на три. Ен, два, три. Айде! Идам, идам. Чекай, къде стигна, май. Чао! Кива тя! Не после плачеш. Къде стигна, уживай. Само там на улице.